Пушиш ли? Имам вейп, но по принцип не пушат цигари, не трябва да пушите и вие. Цигарите са пълен шит, само това ще кажа. Ако искате един против от мене, това е никога да не започвате да пушите цигари. Това е едно от най-пристрастимите неща. Най-добрата реклама да не пушите цигари ми я направи баща ми, който е пушил 30 години и каза, че това е най-малумното нещо, което е правил през целия си живот. Много мразя цигари и да мириша на цигари. Братко, като ме изведат някой път на някакви клубове, където вътре са пуши и после като се прибера, вие си нямате никаква представа косата ми колко смърди, като седя там няколко часа. Аз просто си стоя и тя, просто защото е покрай мен, усещам миризмата на цигари, е така постоянно, разбирате ли? Даже направо не мога. Много попива миризма. Аз жените не знам как ходите на такива места, където се пуши. Дето имате голяма пухкава коса. Гледам от някъде 9 години и не си променил същия си. Това е, защото не пушат цигарки и не употребявам наркотици. Не се шикувам, даже брат ми изглежда по-дърт от мене пък. На партито в събота ме видяха с брат ми и казаха, че той е по-големия брат с 5 години. Човек, той е бил... Аз съм по-големия брат с 5 години, така че